Здравейте, хора! Днес ще играем километри даш Суд Зеро, най-трудната. Айде, почваме през старт. Сега ще вземем паричките. Добре, брат, защо? Добре, за сега окей. Добре. Идва топчето. Уа, тук ще е наобратно. Добре. Ако искате още геометри даш, хора, се абонирайте за канала. И дайте лайк на това видео. Добре. Айде. Второ ниво. Не! What? Какво да говоря? И него. Тук се умрях заради тебе. Ей, добре, сега що? Тук имаше паричка. Така. Сега тук идва някакъв портал. И защо само аз умирам? Хайде, ще го мина това. Ще го мина, няма как. Ще го мина. Трябва да го мина. После ще мина и още едно ниво и ще пускам другото. То нема, то... Добре. Добре, добре, добре. Добре, за сега окей. Уау. Добре. What? Какво става тука? Какво стана тука? Никой не знае. Айде. 78%. И сега това най-трудното. Да, къвто. Това изобщо не го знаех. Искам да ви запозная с един човек, Меган Маркъл. Да живеят кралете и кралиците.
Добре, деде. Това с тия порталите от второто ниво. Какво стана? Какво стана? Добре, този път ще го мина. Другата игра. Нема другата игра. Коя да избера са? Ета не сме играли. Та. Геометри таш. Така. Тази не сме играли. Игнорирайте, че е на 100%. Пак ще играеме. Давай. Охо. Добре. Сега добре. Ей, тук имаше паричка. Ей, тук имаше. Имаш предвид, въпреки че го правеше с мен? Той че свърши. Разбира се, това е нормално. Страстта отминава с времето. Докато се усетиш, се хващаш, че си мечтаеш и едва забелязваш голия мъж с лоша прическа и чапайки, който си върши месотийка. Джери? За Бога не, никога не съм пускала Джери от това. Мале, тук при мен каква дискотека стана? И това ли е? Това не го чака. Жена, която трябва да се пренася на щастливо място, когато прави секс. Оу! Как щеше да умра? Четеш ли мислите й? Не. Тогава не се тревожи. Как да не се тревожи? Оргазмите са едно от малкото неща, с които допринасям за тази връзка. За това не мога да споря. Но може би е идеалната възможност да станеш по-добър приятел. По-състрадателен и движен човек. Или да й купиш от онези вибриращи яйца. Как мога да умра на първото ниво? Так се целя. Лъжата ме издържа на това мъчение, докато дойде онзи зубър. Бей ги бе, му. И напрок цялата камера. Тук ли си? Плюх цялата камера. Приготвям се за среща. Пак ли от нея? Той ще ми да го минавам като на 100%. Сега съм Джейден. Алън, ние не сме евреи. На кого му пука, само да видиш тези момичета, много са секси мекси. Докато капчетата за коса подействат, най-хубавото е чуден пасък с един курс. Съм си сложил в шапките на обратно. Не. Мога да ти помогна. Ако щеш, вярвай, но искаш да те помоля за съвет за жена. Мен? По-ласкан съм. Какво искаш да знаеш? Ами, Седни, момче. Тук умрях. имам малък проблем с задоволяването на Челси в Уейблока. И си ми помислих. Той знае най-много за незадоволяването на жени, ако не готви. Това е доста несправедлива характеристика, но не е напълно неточна. Продължавай. Въпросът ми е, как го преживяваш? Добре. Спокойно. На този въпрос не е лесно да се отговоря. Първо, нямам бърз нач. Защо не стана между вас, Джуди? Всъщност, Джуди винаги имала много силни оргазми. Сериозно? Но не сме. Оу! Но докато поддържах чекмеджето с батерии пълно, тя беше много щастлива. И как се справи с това? Не се ли чувстваше по-малко мъж? Разбирам. Проблемът е, че мъжкото тяло е обвързано с сексуалното удоволствие на партньорите. Самоуважението... О, не! Не!
можах, бе? Как можах? Нашият народ хиляди години носи времето на вината. Аз казвам стига. Време е да скъсаме оковите. Добре. Първо, сигурен съм, че нашият народ са шотландски ирландци. Може би, но Талмудът учи, че истинската ценност на човека е в добрите му дела и отдаденост на Бог. Талмудът? Провери го в Google. Реших, че може да ми потрябва малко. Добре. Направи проучване. Смятам да заведа това момиче в червения. Супер, нали? О, трябва да тръгвам. Оу! За малко да умра. За малко това да го цъкна. Това не мога ме научи да играя с топчето. Това е забавно. Предполагам. Подявай. Добре. Уау! Тук имаше паричка. Знам. Не чух избягна. Така ли? Защото както те познавам за първи път предлагаш да играем на нещо? Е нормално са. Трето ниво. Това е трудно. Може да играем на пари. Ко ми даш блок пласт? За пени на точка. Ще се легнем, когато някой направи стотачка. Не искам да си оттегля. Аре, дай ми геометри даш. Какво ме да говорим? Вече не те отпускам, значи ще остареем, аз ще умра, а ти ще бъдеш щастлива с едно вибриращо яйце. Замислял ли си се, че може да не става дума? Просто нямам думи. Нема повече нива. Ами не си ти. Какво е тогава? Лично. Сега. Стават ни още 2 игри. Почваме с това. Добре. Геометри даш лител. Или по-точно лите. Защото така се пише. Извинявай, още ли водим същия разговор? Лите. Я ви име чест. А така. Звучи глупаво, но откакто го разбрах, някак си се почувствах. Какво е това розово, бе? Какво е това, бе? Не знам. Може би защото той продължава живота си. Да, но Аре, малкия. Но аз се омъжвам, защото го преодоля. Добре, готино е. Преодоля мен. чакай малко. Още ли си добър в него? Разбира се, че него, обаче няма да съм в теб. О, защото определено се чувствам обичан. Да, знам тия глупости. Съжалявам. Добре, чакай да видим дали съм разбрал. Като си разбрала, че онзи ще се жени, това някак е попречило да имаш оргазъм. Може ли? Така мисля. Боже, жени. Така. Искам да отключа един код. Получих оргазъм с... Къде е това? Ето го това. Гледай са. Какво става? Мислиш, че съм луди? Къде е Дж? Къде е Г? Г, геометри, даже Г. И ако ще бе, но те Не става. да, никой не иска преди. Кое цъкам, не знам. Кое цъкам. Се, повечето от моите бивши искат да се мъртат. Аре де! Всъщност сега, като знам, че имаш... Ма тук не става това са. Как се е такова? Дж. Не се приложи за секс. Ще се оправя. Също като страничката. Обичам те, чай. Би трябвало. Много съм чувствителен. А? Всички тези Не това. Добре. да ти кажа, От тук май трябва. да разбера, че проблемът не е у мен. Не е никога от нас, просто имам чувства. За мен това би било проблем. А? Нали знаеш, че Джек току-що се измъкна от къщи? Наказа аз как иначе ще излезе. Офаре де, брат. Какво ще кажеш, който вземе следващата ръка да бъде сексуално задоволен без чувство за вина или взаимност? Имаш добра ръка, нали? Не, изобщо. Добре, съгласна съм. Ген. Нема стане. Ай го видим какво е това да Tower. What? Добре, трябва да попитам. Нема стане, това нема стане. Съпредателно да. Какви са тия реклами? Значи беше хубаво. Ето стреличка. Знаеш ли какво? Мисля, че след като споделя чувствата си с мен и аз наистина те изслушах,
Това направи сексът ни по-интимен и ти помогна да преодолееш това, което... Нема стане това, което искам. Добро утро. Добро утро. Май косата ти наистина си позгостица. Да, мисля, че капчетата започва да действат. Така. Първо ниво, вземам паричките. Ай! Дай, мога мина. Мога. Айде, първо ниво. Първо ниво ще полудея. Това ако не мога мина, ще полудея. Това сега ако не мога мина, ще полудея аз. А така, мачкай. Мале, то 3 ръб. Айде! Взех паричка. Мразя тази игра. Мразя я. Нема да стане това, което искам. Айде! Амейзе! Това ми вика Амейзе. Сега ако искаш да направя? Да игра. Айде ще играем. Айде, играем. Айде, товари това. Товари. Айде, товари го. Айде, товари го. Товари го тук, то бетон. Брат, това... Джумп! Джумп и наме джумп. Мале, това е на обратно, е много трудно. Не го минах. Добре, за сега окей. Ох, тук трябваше да скочи, ще вземам паричка. Как умрях? Как умрях? И аз не знам. What? Отключих розов цвят. Брате, това е вече скандално. Скандално. Добре. Добре, за сега окей. Не сме окей. Отлично знаеш
Айде, ще мога, то... Добре, щех да умина! Сега новият Селенидин Супер с по-силна формула за по-добър ефект. Селенидин Супер подпомага възрастната дейност и е ефективен при самопушите. Селенидин Айде, дай ми хикса. Какви ми даваш тия глупости? Хайде, екстеп. Нека си поговорим за женско здраве. Искам да се чувствам уверена и спокойна, когато се грижа за моето бебе. Уверен, намирам всичко, от което се нуждаем, за да растем щастливи заедно. What the fuck? Успях да екстеп 56%. Не мога да повярвам. Не мога. Просто не мога. Още едно ниво и... Тъжката е виновна заради нея. Не можем да го направим. Добре, но набързо. Имаш целувки. Ще ми се размаша грима. Не мога ли да те целувам? Ще се караме или ще го правим? Няма време за двете. Така не мога. Зашката поза не ми харесва. Не е романтично. Не е. Тогава тръгва. Пожелаем ти се. После не заобладай, че няма магия. Не мога да повярвам в Трина Фан Сейфи SL плюс фиксирани обаче за 14,95 на месец и безплатен Wi-Fi. И ми хора, това ще бъде видеото от мен. Не знам, справих се много добре на това видео. И това беше всичко от мен. Чао хора, абонирайте се за канала и пишете долу в коментарите дали искате още геометри даш. И това ще бъде от мен, така че чао!